Бог и Господин Никос. Добре дошъл, господин Никос. Предполагам, ще знаеш къде се намираш и какво ще се случи след това. Но, моля те, не ме прекъсвай. Тук важат други правила и закони. Моите обществени закони и с тях аз те контролирам и те съдя, и то без никакви реакции. Ако искаш да се разбираме. Добре, да предложим, че приемам предложенията ти, за да видим докъде ще стигнеш. Аз съм Бог, върховният съдия, създателят на всичко. Какво искаш? Моля те, не ме безпокой повече. Не спори, предупредих те, че тук ще слушаш без оплакване. Свърши, защото имам работа за вършене. Виждам, че не си разбрал нищо, господин Никос. Умря и не го разбра. И аз чакам да ме разбереш. Трудно ще се разберем с теб. Някъде има хора како ти. Умрях, не умрях, мой си проблем. Какво ти става? Кой те назначи за мой съдия? Подписали ли сме договор или споразумение заедно и аз не знам за него? Уведомявам ти, че няма нищо и следователно няма да има по-нататъчен разговор с тебе. Хей, човече, или по-скоро бивше човече, защо не подпиша договор с мен? Не научи ли, когато порасна, че си бил кръстен по мое име и дори ти е дадено името Свети Николай? И какво стана с това? Обади се на тези, които ме кръстиха и ги обеси. Не се занимай с мен. Разбираш ли? Какво трябва да разбирам аз? Ти трябва да разбереш. Кръстяникът ти, родителите ти и попа ти лично поеха отговорността да те информират за договора, който са подписали, но който те образува. Ако искаш и те да платят, няма проблем. Ти все още носиш отговорност и се вързан с този договор. Защото съвсем просто, когато си пораснал и си имал лично мнение, не си го откажал. Възползва се от моята благодат и благословност към теб в основа на договора, който други подписаха за теб, но не приемаш задълженията по договора. Мисля, че си обикновен експлоататор, експлоатирал си мен, кръстяника си, родителите си и попа си. А сега, когато дойде времето за кризи, не го признаваш. Но ще забравиш какво си знаеш. Независно дали искаш или не. Пак започваме. Моля те, довършвай, защото бързам. Ние ще имаме работа за свършване. Аз, Богът и Създателя на целия свет,
Между другото, създадох теб и всички останали хора. Създадох те, за да изпълниш задача и да осъществиш мисия. Разбира се, не сам, а заедно с другите ми деца и всички създания на Вселената. И именно поради тази причина ще те съдя дали изпълнил задачата, която ти възложих. Като гледам книгите ми, виждам, си копирал верно само грешките на предците си, а не добрите им дела. Трябваше да си поставиш за цел да поемаш щафетата на добрите дела на твоите предци и да добавиш нещо повече към тях, да допринесеш на крайната цел на човекът да уподоби на Бога и да бъде създаден по Негов образ и подобие. От това, който виждам, не си направил нищо. Създавал те за нищо и си загубих времето. И аз понякога правя грешки. Чакай. Не, че те признавам, мой съдник. Не, че те признавам за мой съдник. Но от любопитство, какво не направих, или по-скоро направих ли всичко погрешно? Ще ме подлудиш ли? Уважавах и почитах родителите си. И ги почитам. Моите братя и сестри също. Същото важи и за моите роднини. Създадох си семейство. Жена ми, децата ми. Обичам родината си. Имам си работа. Моята къща, колата ми. Моля те, спри. За какво говориш? Не ги ли познавам? Не съм ли аз Бог, всезнаещият? След като ги познаваш, защо не вземеш предвид? Защо не ги вземеш предвид? И аз продължавам. Спазвам всичките 10 заповеди. Какво повече да правя? Това, който направи, е капка в океана. Капка в океана какво значение има и какво предлага? Действията и постъпките, кои не си спял да извършиш в живота си, са океанът, а капката са правилните дела, които си извършил. Как искаш да те съдя? В моята мерка дори нема кантар. Без значение колко добри са намеренията ми и колко щедър може да бъда, нищо не се случва и дори аз, всемогъщият Бог, не мога да ти помогна. Кажи още нещо и ще ни оглушиш напълно. За съжаление за теб, сега е твърде късно, защото си мъртва. А свещените правила не ми позволяват да го направя. Ти не си Богът. Ти не съждаваш правилата и ако искаш, ти ги променяш.
Кажи ми грешките ми, не за друго, просто за да се посмеям. Мисля, че не съм правил никакви грешки, никакви грехове и съм сделал достатъчно това, на който са ме учили родителите, училището и църквата. Нашите идеали, моята родина, моята нация, моето семейство, моята религия, спазването на писани и неписани закони, нашите традиции, нашите танци, нашите песни, нашият език, нашите обичаи и обноски. Следих всичко, а ти идваш и ми кажваш, че не съм направил нищо и че това, което съм направил, е капка в морето. Остави ме на мира и направи нещо по-полезно от това да съдиш другите, дори без да те питат. Труден случай, много труден случай. Не знам какво да правя с тебе. Правилното нещо, който трябва да направя, е да те пратя в ада и да се